И изглеждате доста за... Примерно, не може да ви кажа краска. Ами това е краска. Разбирате. Това е предизвикателство. Работата е много интересна. Например, този Върбан Борисов, благодаря на опасните, чиито близки и в нашето предаване заплашите се естествено да парят, защото това е болен от рак на щитовидната звезда, ева за Борническата болница. Как се разви там случая? Хората... За съжаление, това не е сериозно. Наистина е рака. За съжаление, той е много млад. Той е с рак на щитовидната звезда, с метастаза, която беше оперативно отстранена. И ние в момента